Butterfly. Когато започнах да мисля за Butterfly, бях много млад. Още в самото начало. Учителката ми, която беше пяла много пъти Butterfly, ме насочи веднага към тази роля. И по някакъв инстинктивен път веднага я намерих. В смисъл, по моя станиславски метод. Чрез вътрешното усещане към физическото изявяване. Но преди да дебютирам, ми стана пределно ясно, че метода на Станиславски в Butterfly не е достатъчен. Butterfly е един невероятен голям образ. Не може да се третира само като един малък женски образ, както казват много хора. Малките женски образи на почини. Butterfly за мен е една огромна героиня.
живота винаги много над образите.